За първи път виждам. Даваш на всички. Дръж. Взимай. Взимай питка. Питка. Стига се малко. Що не ядеш? Гледам това. 6 кила ли са? 8 по 10, аз тия туфли, които са по 10 кила. Така има туфли. Чакай. Не съм. Телефон с две камери ли? Не. Аз ще го направя с две салата вече, ма факт. Идва тук да се бей с братовчет и ти. Еми е Стефто. Бертан! Дай, брачето, тук за една да пишете цяла вечер. Ще осъмни, не бойся. Вкъщи не може. Тук че няма кой да чуи. Виж го, Аника, снима, ще пуска, не, ще го надупча с вилицата. Виж го, пуска на Фейсбук. Сина ти, седи. Аз ще му блокирам всичко. Ще го надупча с вилицата. Нищо, надупчи го. Как ти ще ме дупчиш, брачетки? Бертане! Това на кого е си, знаеш ли? Чупа телефона. Няма ли? Бягай. Не може го ще. Да. Тя е декември месец. Не чу. Аз мисля, че ще дава бебето и нищо гледам си. Не ми е по-малко ли така? Нищо, той има за всички. Трябва да се чупат на всичките. Дръж, бате. Мерси. Дръж както Дино. Айде да, пухкава. О, то това беше първата. Момата да, пухкава като питата, мали. Това да бяха само два добре. Не, ние ще това нещо да равно 72 Нещо да го няма да. Аз запомних както съм там, само ядене и пиене. Не знам като се друг кой е фанал. Викам, бре, тук всеки ден празник, бре. Айде, мама, сега ще те вземе. Абе, сега може да направим това шоу. Точно тук не. Точно така ще